Така, предишната част, първата, обясних за кондензаторите във филтъра. Сега е втората част, просто времето свърши на картата. И това е филтъра. Сравнително доста добре изглаждаше. Виждаха се добре, много добре синусоидите, особено на линейните напрежения. Просто се виждаше почти много чиста синусоида. На линейните напрежения особено, наистина много чиста синусоида се виждаше. Това е общо взето за постановката. Останалата част на инвертора си е същата както преди, както ви я показвах. Сега исках да кажа точно как точно... аз не знам дали програмирах вече новата програма, но даже сега ще я програмирам. Момент. Както се вижда, включвам USB-то към компютъра. Сега ще премахна единият кабел. Той в дипломната работа се знае кой е, но сега ще го кажа. Казва се J9, трябва да се разкъса. Включваме устройството. И сега ще започнем програмирането на новата програма. Аз после ще й кажа параметрите. Искам сега първоначално само да я програмирам. Ето започне да се програмира. Да се програмира чипа за общото предназначение. Свърши да се препрограмира. Ето даже пише Done Uploading. Ще изключим устройството. Ще изкарам USB кабела. И ще сложим пак J9. Ще го съединям. Така. И сега относно програмата да направим ревю на нея, какво точно прави. Така, значи мъртвото време съм го задал да бъде 500 наносекунди. Сега не знам колко добре се вижда, но аз ще казвам. Значи тук е мъртво време за 500 наносекунди съм го задал. Тук поляритета минус на двата на изходите. Базовата честота е 50 Hz. Ускорението на честотата е 2 Hz за секунда. Честотата вече тук веднъж сме задали честотата на изходното напрежение е 50 Hz. Честотата на шима, който се използва е 21,1 кГц. Честотата на шима или на модулиращата честота. Усилването по напрежение при 0 Hz или Voltage Boost at 0 Hz съм го задал да е 50%, защото и той без това е много понижено напрежение и затова съм го дигнал. Значи максималният индекс на модулация е 100%. Няма смисъл да се намаля, то напрежението е много ниско и без това. Аварийната време за задържка е зададено на 1 секунда, просто една пауза да направя, ако стане нещо. При 10% над номиналното ще се задейства, нали, вече забавянето на двигателя. В смисъл ще започне да поотнема от честотата на шума, не знам, ще почне да отнема от коефициента на запълване. Ако напрежението скочи малко повече от това, от 10% над номиналното, просто ще започне да се появяват процес на забавяне на двигателя. Съпротивителното спиране вече, резистор, който е включен паралелно на DC шината, ще се включи при 15% над номиналното. Минимално напрежената защита ще се включи при 30% под номиналното. 30% под номиналното. Тук напрежението пада доста в цялата схема, като се включи двигателя. То сигурно после ще се видят на осцилограмите. И при напрежение, защото при напрежение е 20% над номиналното. И това е. И сега всичко е за смисъл. Контактите са включени. Сега остава тук ключовете вече да ги захраним. Само че аз не трябва да направя така, трябва да махна сега капака, за да видим какво става. Да сложим слоните на осцилоскопа заради това. Така.
И аз първоначално искам да сложа само един момент. Ще оставя фотоапарата за малко, да сложа сондите, после ще обясня къде съм ги сложил точно. Или сега ще обясня. Значи на жълтата осцилограма, нейната пасивна сонда на жълтия канал е сложена на звездния център на двигателя. В смисъл аз така ще направя и с двете сонди, значи на двата канала пасивните сонди ще са свързани към звездния център. Опа, ще да изпада. Само да... И на двата канала, на двете пасивни сонди са включени на звездния център. Като на синия канал активната сонда ще бъде включена на фаза U. Така. А жълтия канал, активната сонда ще бъде включена на фаза V. Сината на фаза U, жълта на фаза V. И пасивните им сонди са включени в звездния център. Така, включваме първо инвертора, няма да подаваме още слово захранване. Опа, само и този ключ трябва тук да се включи, да е в позиция ON. Както вижда, тук светва червено, защото включили сме ниско напрежената защита. Включили сме ниско и няма нищо все още на осцилограмите. Наблюдаваме фазните напрежения. Сега ще включим силовото. Включвам. Изгасна вече червеното. Вече има напрежение на постоянно токовата или постоянно напрежена тъчина. И сега ще зададем. Ще направя обаче. Ще зададем. Ще пуснем устройството вече инвертора. Пускаме. Само един момент, тук съм объркал. Да. Ето ги, това са фазите на напрежение. Ето и двигателят даже се върти. Това е при 50 Hz. Съжалявам, че не можа да покажа как се развърта двигателя, но просто трябва да наблюдаваме осцилоскопа. Ето ги осцилограмите. Синята осцилограма е на фаза U, жълтата е на фаза V. Това са фазите на напрежение. D3 от напрежението на дисбършената, както се вижда, 80 волта от пик до пик някъде приблизително. Това е при 50 Hz, даже сега ще измерим колко е точно една синусоида. Ами ето 50 Hz, този пик тук е разположен сините, 5 милисекунди за деление, 5, 10, 15, 20 и вече виждаме втория пик тук. Втория пик и в първия пик. Разстоянието помежду им е 20 милисекунди, което казва 50 Hz. В момента имам 50 Hz. Ето двигателя се върти. Сега ще премахна жълтия канал от фаза, той беше на фаза V, сега ще го сложа на фаза W. Мисля, че се наблюдава, че вече от другата страна на синята синусоида, то не е баш синусоида, но доста приближено. Тук вече е актив, просто филтър, LC филтър оказва голямо влияние. Преди нещата просто се виждаха импулсно, тук вече се виждат вече почти синусоиди. Сега ще намаля на 30 Hz. Ето 30 Hz, нещата вече взеха много да се... Гледайте колко се разкикерчиха.
Ето сега ще дам приоритет на синята. Сега ще дам приоритет на жълтия канал. Да се виждате двете. Това е 30 Hz. Чакайте. Тъй. Сега малко от пик до пик не мога да кажа точно къде са, защото има шум бая. Фаза U и фаза W с това, фазите на напрежение. Сега ще увелича честотата и време вече започва да не ми остава. До 90 Hz двигателят се ускорява, после над 90 започва да намалява скоростта и това е разбираемо, защото тук като увеличава честотата на запалването, трябва да се увеличава напрежението, нали, по формулата на Костенко. Даже се чуе двигателя как ускорява. И това е 5 милисекунди за време деление. Гледайте колко синусоиди има. Двигателя се върти. Даже може да го чуете как ми играе по пръста. Сега спирам двигателя, давам му стоп, команда да спре и вече започва да намалява скоростта постепенно. Гледайте синусоидите сега как се разтягат просто. Но просто нямам време, че е време за снимане. Ще свърши клипа.